Здравейте! Вие сте с предаването Ранободник. Аз съм водещия Лай Креков. Днес ще лаем и ще крякаме срещу другите медии. Както виждате, аз вестници не чета. Ползвам ги за други цели. Тоалетната хартия е скъпа, та вестниците излизат по-евтино. Даже има и безплатни вестници. Те са само кал, лъжи, глупости. Вестникар ли е? Знай, долен човек е. Почтен човек вестници не пише. Имало един друг колега водещ, дето късал вестниците в ефир. Абе, той хубаво е направил, ама не съм го гледал, защото аз и телевизия не гледам. Аз съм писател, а не читател. И говорител, а не слушател. Еми, какво да им чета и да им слушам? Лъжи и псовни само. Той е бил разбойник, он е шарлатани, той е безчестник, другия предател, трети продажен, четвърти келеш, глупец, подлец е най-малкото. Лъжите как си ги измисля? От сламката планина правят. В медиите ще знаете, само датата е верна. От 100 думи кажат 99 лъжливи и една под съмнение. Журналист ли е, не ми говори. Единственото, което журналистиката може да направи, е да наблюдава и да се рови в мърсотията. Потъваш кълта на чуждите тайни интриги, търсейки сензацията, клюката, която печели и продава. Журналистиката е най-големия замърсител в природата, ама в пряк и преносен смисъл. Ето, вземете пресата. Тонове хартия и мастило. Колко гори изчезнаха, за да се пишат глупости. И после какво? Хартията отива в тоалетната. Оттам в почвата и замърсява земята. Това е съдбата на българския вестник. Ами телевизията и радиото. Тонове стари телевизори и радиоприемници се изхвърлят по дерета и реки. Това е съдбата на нашите телевизии и радиостанции. Слагаха антени. Знаете ли, че прелетните птици се объркват, като минават близост до мощни ретранслатори и сателити? Опъваха кабели. Колко кокошки спряха да снасят и колко прасета абортираха, като се стреснаха от кабелите, минаващи през обора. Забавят и пена, например, за да си гледала телевизия. Абе, много ги мраза, ама ме питате, що станах журналист. Не исках да ставам. Исках да стана артист, сценарист, режисьор, изкуство да правя. Имах мечти. Сега съм само прост журналист, за да плюя по другите журналисти. В България или трябва да си журналист, или журналистите яли. Ама верно ще те изядат, ти казвам, брат. С ориз и с люта чушка. Тук се обича лютото в медиите. Турай, братко, пиперец, пиперец и пак пиперец. Раздухвай фактите, усилвай краските, избирай живописни епитети, турай епохални лъжи и колосални низости, а главното – въведи скандална хроника. Нашето българското общество, огромната му маса иска пиперец, горчица, ама от най-лютата английската горчица за манджата. Дето да я глътне вкусно, па била тя и от динени кори. Веднага освоих жаргона на гилнията. Олиото, значи, му викат мазна течност. Затвора е пандис. Полицаите – ченгета. Престъпниците – апаши, а жертвите берат душа. Същинските убийци пък са килъри. Те не застрелват, а гръмват. Да си добър журналистиката, трябва да сяваш паника и страх. Постоянно трябва да ни обсаждат. Масови убийци. Имаме влак убиец, къща убиец, кораб убиец, вирус убиец, дърво убиец, даже прасе убиец. Трябва да пишеш и говориш кратко, мръсно и пресно, за да е интересно. Ще речете истината. А каква е истината? Кой ще я знае? Ай да я знае, кой ще я каже? А па и да я каже, на кому да вярваш? То каже едно, он не ти каже точно обратното. Долу-горе Стамболов. За един светец, за друг подлец. И аз сега, като обективен журналист, на кого да вервам? На то ли, на оня ли? На който плати повече, разбира се. Така е. Аз отскоро станах журналист и веднага ме погнаха. Имах 2 процеса, ядах бой по кафенетата, ама това са рисковете на професията, брат. Какво да правим?